Adoro și ti. Am scutrișam. И пеле тям по гробищата. Не, брат, аз няма ти правя. Ja. Ajde, minimum šovu spaku da utravuka. Sam će jedan utka da nema nogu slika. Ama brate, ima dolu čakalida ide. Čakalida. Tamo ima čakalida. Ej, Pele, kanal kaj ka me drži taj? Ej, Pele! Ej, pedarați, Davides! Chiar la pes, mamo! Pele, man curaj. Mangi și-i dai marte. Ma, Pele, ma bark dea! Man curaj. Em da popis, nu mai știu. Aha, să cuisi și-i dai tu sigur Pele, că tu îmi dar răsăm. Da. Aha, nu ceva. Allah, Allah. Pele, teren. Teren gari. Trași să mă angele. Petrașa, brat. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. A cara mi brat na ligu. Dobre, euro. Câte te deu, bro? Care asta dozi? Мал така. Пеле, виж къде черни ли сме на годия. Малко така. Море на водата хаям гарни. Пеле, кое има? Пеле, къде? Няма скоро, брат, къде? Там е тъпмар. Пеле, къде пика? Marle, brat. Pele, кой стана? Що според ти? Пеле, който голям? Директно. Пеле, който е голям? Ама, Пеле, който е голям? Катар. Голям човек видях. Аз даже малко рева, виждате ли? Я, брат. Малко пинчер, че ни подгони, брат. Една малко пинчер, че ни подгони. Ама голям човек. Аллаху Екбер. Аллаху Екбер. Да се пишем в YouTube страхни оффроуд каскади. Пеле, той ще горят ни коня. Ама ще горят ни коня, брат, как дърпа на коня опашката. Ама, Аллаху Акбер.
Ама Пеле! Ама Пеле барума. Дали го засняхме, брат? Засняхме го, аз го излето. То дирека трябваше да се вижда барума, но скала. Да, брат. Ало, бару, брат, надишола. Айхан, дихамо кара муком дълги. Уво директи ка дишола са на вока, ало, банда, кана муком дълги. Да, брат. Барума. Аллаху акбер. Да пагару. Не, брат, не искам. Айде, брат. Ей, момчета. Пак 3 пъти. Като стигнем. 3 пъти, да видим какво ще стане. Ай. Ай, бару, Ама, брат. ай, да видим колко дирека. Давай, брат. И надолу, ако го видяхме, ще става доста по-голям. Ей, Пеле. Четра, хакера. Аллаху акбер. Кас. Не дай да му се баш той. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Бисмилlah ar-Rahim. Аре, хубаво да го видим, Айва. Пеле, хубаво тъй. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ой, брат, аз паднах и винаги ще остана. Ама няма го, брат! Няма го! Бягай, че, брат! Няма го, брат! Аллаху акбар! Ама няма го, брат! Ама, брат, мъкнеш! Кара, брат, кара я! Няма го, брат! Некарам тук я, брат! Ляво! Връщай! Дрифт! Къмната мозък! Аллах ми кисмилля! Брат, за таз! Няма го, брат. Нямаше го там, брат! Аба, нямаше го. Нямаше го, но е голямото. Брат е там в дясно. Точно до нас беше, брат. До гробищата, брат. Виж, очите ми, брат, сърцето ми. Ако не ми се привидя дърта жена, е такава коса. Дърта жена, ако не ми се привидя, виж. Брат, сляхме вече оттам. Хале? Брата, оно голямото нещо го нямаше, брат. Оно голямото нещо го нямаше, ви видяхте ли?
дясно, не по средата на дясно. 300 метра от нас беше. Ама, пеле. Този клип ще го покажа на някой, брат. Брат. Слушай, там. Ама, брат. Този как мислиш, че се бави, брат? Не, брат. Allah haber. Ama bırak da hristiyan oynasın.